Така, ето го изглобеният уред. Много хора в Германия го използват за къмпинг, за каравани, защото те тук обичат да ходят за по 2-3 седмици и това е доста компактен уред, който дава едно разнообразно меню. Трябва да имаш абонамент, за който се плаща на месец. В Германия около 5-6 евро. Но дава над 100 000 рецепти от цял свят и е много разнообразно. Кое е хубавото на този уред, че винаги имаш една така наречена Gelink Guarantee, т.е. Success Guarantee. Толкова е прецизен уредът и рецептите към него, че ги изпълняваш стъпка по стъпка и би трябвало да се казва уреда Cooking for Dummies. Тук са за многопластовото, многостепенното готвене. Да речем, тук отгоре може да са месца. Парата изготвя. Вътре има доста така капацитет, тук може да се готвят зеленчуци и също така може да се ферментира тесто. Тук може да втасва тесто, а може и да се прави йогурт, кисело мляко. Може да има специална температура, програма, с която се прави кисело мляко. Така, тук е основната кана, 2,2 мл, в която се готвят супи, бъркат се теста, сладкиши или пък, например, сега новия ми хайлайт е чикън масала. Това е индийско. В него се изготвя всичко в това. Така, вътре има една кошничка, в която пък може да се прави ориз или картофи. Ето, както казах, всяка част е доста помислена. Това е шпателката, с която се бърка вътре. Но, например, като се изготвя ориз, когато е горещо, тя си има тук един олей и с него ца. Всъщност не съм ходила на курсове, просто много съм чела и съм гледала видеа и така гледам максимално да използвам уреда. Така, също тези неща ги използвам за отцеждане, измиване на малини, на всякакви ориз, да речем първо ориза или киноата си ги измивам тук. Същото нещо, това е перфектно за измиване на зеленчуци като гевкир. Да, вече спрях да използвам миксера си, спрях да използвам нутрибулета и спрях да използвам всякакви рендета, чопари и такива неща. Аз не съм имала инстант пот, но мисля, че той успешно го замества. Ако искам да замеся, направя картофен пюре, слагам тази приставка ето тук. С нея се бъркат и белтъци и това е миксер все едно. С това се бърка, така че е доста гъвкав уред. Така, какво друго ще я да кажа? Да, за момента интересното, което е, не знам, много странна политика има, тъй това е каквото без да пръска. За момента този уред е наличен в много държави, например Германия, Англия, Сингапур, мисля, че и в Румъния, в Австралия е много разпространен. За жалост няма представителство в България. И тъй като получих много запитвания, добре, аз искам да си купя уреда, попитах, ако аз стана представител, мога ли да го продавам в България. Отговорът беше не, трябва да има представителство. Уредът се продава в Германия. Може да се доставя едва ли не по един уред на семейство, на адрес. Трябва да има немска кредитна карта, от която всъщност да се взима за абонамент. И немски адрес. И не може да се изпраща в България. Помислих, че може да се прави през Гъбко с доставката, но тъй като казаха, че трябва да има немска кредитна карта, от която да се взимат парите, че няма как да го продадеш кеш, да го платиш кеш, това явно не е възможно или трябва да се търсят някакви заобиколни методи, чрез познат в Германия, който има адрес в Германия и който има банкова сметка в Германия. Реших, че мога при съседа да доставя, но, как пак казвам, един или може би два уреда може да се доставят максимум на семейство. Много негъвкава политика, така че този уред в момента все още не се предлага на българския пазар, но доколкото разбрах от една представителка в Англия, скоро се очаква да направят представителство в България. Тогава би трябвало да има и на български меню и български абонамент, което има смисъл. Така че stay tuned. Аз обаче междувременно, като готвя, ще правя по едно непрофесионално видео, за да видите колко е многофункционален уреда, а пък ако един ден има представителство в България, може пък да стана и представител. Това е.